има процедури в държавата, помислям какви ли не. Те искат вашата оставка. Едно от исканията им е вашата оставка. Аз искам оставката на Радев. За първи път чувам, че искате оставката на Радев. И вие мога чуете за първи път. На вашия отговор. Всеки иска оставка на някой. Абе, урод. Те е 27 дни. Просто хвали. Просто червата. Джаскай се отзаде.